Скъпи приятели, ръцете ми примръзнаха, бях решил да не снимам, но тъй като слънцето се смъкна доста ниско на хоризонта и точно сега срещу мен си вижда една невероятна пътека. Това светлинно явление, слънчевата пътека, много ми харесва, много, невероятно. И съм много щастлив от такива красиви залези. Нищо, че снимам срещу слънцето. Обаче пък пътеката е невероятна. И рядко красиво. Пътеката да е срещу тебе и слънцето да залязва и да слиза на хоризонта. Го виждаш всеки ден. Особено в някой град, където блоковете ти закриват хоризонта. Стара Загора или някой друг още по-мръсен като Пловдив, където е задимено, задушно и мръсно. Да видиш такова красиво нещо като слънчевата пътека, просто е привилегия. Така, при залеза на слънцето, снимам най-красивото, слънчевата пътека. И морето, между другото, е доста спокойно. Някой път има невероятни вълни, буска, риве, това път е спокойно. Но си има вятър и си е хладничък. Студеничък, хапе-хапе, леко хапе. Но пък тази невероятна красота ни изгрява. Чудесен залез, чудесен. Чудесен залез. Хваниме тези. А, дорастете! Зелените водорасли пък придават една свежест на пейзажа. Ето тук има зелени водорасли. Слънцето, слънчевата пътека, зелените водорасли, брега. Хубавко е, хубавко е. Много съм доволен. Невероятно.